Всяка година отбелязвам рождения си ден, посещавайки важно историческо място, свързано с българската памет и националния дух. Тази година за шести пореден път, днес, на 22 февруари 2025 година, избрах да посетя един не толкова известен, но важен и достоен български революционер. Намираме се пред статуята и гробницата на Матей Преображенски. Ново село, родното място на един от най-близките и знатни съратници на апостола на свободата Васил Левски. Може да се каже даже най-близкият, предвестителят и посредника на революционера. Матей Преображенски, наричан от народа Миткалото. Той не само е монах и революционер, но е просветител, лечител, пътешественик и радетел на духовното и национално пробуждане в България. Роден като Моносей Монов през 1828 година. Той остава сирак след чумна епидемия през 1837 година и вместо да се предаде на съдбата, поема по пътя на знанието, следвайки собствената си максима. Всяко дело по-добре ще го направиш, ако прочетеш какво са написали другите преди това. Безброй са дейностите му. Малко известно е, че е адютант на Раковски. Запознава се с Левски в Белград и става негов съратник. Именно и там има една художествена история, която е много известна все още, че е успял да сглоби пушка с 12 цеви, която като гръмнала и всички турци се разбягали. Разбира се, това е художествена история, но станала в националната памет. Но е пряко доказателство колко значим изобретател и революционер е. Иначе основната дейност, на която се посвещава отец Матей, е да убеждава хората, че те трябва да учат, да се развиват, да се образоват. И по негова идея е създаден комитет, който успява да построи различни читалища и училища. Друг малко известен факт е, че той създава вечният календар, който има за цел да показва всички църковни празници. Днес вечният календар се намира в Павликенският музей. Посещението ми тук е не само поклон пред паметта на този велик българин, но и напомняне, че нашето бъдеще е немислимо без уважение към делото на тези, които градиха България. Да помним, да се учим, да действаме. Помни героите на България. Довиждане и до нови срещи!